Протестиращите от движението на жълтите жилетки са нанесли щети за 1 милион евро на бутик на Dior, разположен на булевард Шанзелизе в центъра на Париж. Това съобщи Паризиен. Протестът се състоя на главния булевард на френската столица на 24 ноември. В него се включиха граждани, недоволни от повишаването на цените на горивата и цялостната политика на президента Емануел Макрон. Протестиращите разбили витрините на бутика на Dior, проникнали в него и разграбили по-голямата част от изложените парфюми. Вследствие на безредиците, в събота магазините и ресторантите на Шанзелизе са претърпели загуби от 40% спрямо обичайните си дневни обороти за сезона, пише още Паризиен. Петима германски младежи бяха признати за виновни за изнасилването на няколко ученички в индустриалния район Рур. Това съобщава Билд. Те получиха присъди с различна продължителност, като максималната беше 6 години и 3 месеца, а минималната 3 години и 9 месеца. Съдът в регионалния град Есен е установил, че от началото на 2016 година младежите, които използвали чат група, за да се уговарят с момичетата, ги примамвали в автомобили и ги изнасилвали на отдалечени места. Трима от обвиняемите са направили самопризнания по време на процеса, приключил в понеделник. Те бяха обвинени за 7 случая на изнасилване, но според разследващите броят на случаите вероятно е много по-голям. Китайски учени остро осъдиха учен, който за пръв път в историята се опита да редактира гените на две бебета-близначки, предава Independent. Подобни експерименти с хора са безумие и носят след себе си тежки потенциални последствия, се казва в отворено писмо, подписано от учени от различни институции, включително от университетите в Пекин, Шанхай и Китайската академия на науките. Учените отбелязват, че родените с редактирани гени деца могат да изглеждат здрави на първо време, но потенциалните рискове и щети за човека са фактически неизчислими. Проблемът с така нареченото редактиране на гени е, че заложените ДНК промени се предават на поколенията, пояснява Independent. Президентът на Турция Реджеп Ердоган обвини американски милиардер Джордж Сорос, че се опитва да предизвика разделение в държавите и да ги унищожи. Това предава Хюриет. Изказването на Ердоган стана във връзка с започналото разследване за евентуалната връзка на фундацията на Сорос с протестите срещу застрояването на парк Гези и площад Тексин в Истанбул през 2013 година. От фундацията на милиардера Отворено общество обявиха, че спират всичките си дейности в Турция, защото организацията е мишена на недоказани твърдения от страна на турските медии. Един от основателите на Отворено общество в Турция и още 12 души бяха задържани от турските власти по случая. Те са обвинени, че са защитавали активист на човешките права, който е арестуван за опит за сваляне на правителството чрез масови протести. Палестинец беше застрелян, след като се вряза с колата си в група израелски войници. Това съобщава Фигаро. Инцидентът е станал на западния бряг. Нападателят е ранил трима войници преди да бъде убит. Военнослужащите извършвали инженерни работи на шосе в южната част на западния бряг. От 2015 година до сега палестинци са убили над 50 израелци при нападения с нож, огнестрелно оръжие или леки коли, а убитите палестинци за същия период са 260. Те са загинали при нападения или сблъсъци по време на протести, пише още френското издание. We'll be right back.